Здравейте хора, аз съм Дебести и днес си правя ревю на Майнкрафт в Godcraft. На екип P5. Разбира се, за тези, които не знаят за този сервер, ще видим IP-то. Сено. От тук какво сено е? Това сено? Минахме надолу. Това е новият спаунър китъп. Отпукаме айранка. А това са супи. Само че трябва да прилечат на дискове, на такива дискове. И сега ще ви покажа как се влиза вече. Спаун. 5 секунди. Не трябва да мърдате просто. И така. Това тук е игра. Сега ще видим колко човека има. 4 в очакване. Четири секунди. Две са само пинк. Всъщност. Черно. И сега си играем зелено. Така. Не. Ето, нищо. До 12 поне някъде мога да отида. О, мазга. Oh my god, to samo bio, oh my god!